Тая тема не е много секси въобще, особено ако почнеш да работиш по нея, да не говорим, че обикновено ти става наложително тогава, когато преминеш през нея. Да, иначе много далечна се струва, много невъзможно. Да. Аз самата съм бягала от нея и въобще не съм искала чак до такава степен, нали, да... Чисто човешки да, но чисто професионално не, наистина съм бягала от нея. Така че това е абсолютно разбираемо. Въпросът е, че има много хора, които преминават през подобни загуби и не си дават много ясно сметка какво точно им се случва, когато затворят тая загуба и я капсулират. И аз не съм си давала сметка, честно казано, докато не започнах да гледам малко по-отблизо от темата. Да участваш. Да участвам, точно така, да участвам, да. То си беше точно така едно бутане отгоре, някак си към тая тема, която ние с една колежка точно се смеехме и казвам сега, можеш ли някоя по-лека такава тема някак си за чисто такъв интерес? Надявам се да ми простите, как да кажа, леката емоционалност в темата и така да се каже, това е тема, която отлежава няколко години не само в личния ми живот, а се оказа, че и в професионалния, като за първи път през 2018 година започнах да се интересувам от темата, така съвсем в личен план. И между другото, днес за първи път ще се представя в съвсем различна светлина, извън бизнес клишетата, извън онази си роля, в която съм била вече толкова години. За първи път ще се представя официално като клиничен психолог, наистина, освен в тесния си кръг от клиенти. Мога да кажа, че това е една от темите, в които инвестирам в последните си години изключително много като изследователски интерес, но не защото е нещо, което съм пожелала, а просто защото житейската ситуация, живота ме поставиха в такава ситуация, че така да се каже, сложиха на масата ми тази тежка тема с загубите. За щастие това се случи малко след 40-та ми година, ако трябва правилно да смятаме, това е една от най-големите житейски кризи. За щастие, тогава, когато вече имаш достатъчно житейски емоционален опит, а пък дали не се знае. Сега ще видим. Можете да ме прекъсвате, да ми задавате въпроси. Аз всъщност, за да запазим анонимността на онези, които не желаят да коментират темата, съм включила накрая някои от въпросите, които са задали предварително във формата за записване, така че ако имате нещо, което искате да коментирате, чувствайте се поканени да ме прекъсвате. Ще се опитам да се събера точно в час и половина, толкова колкото сме планирали във времето, въпреки че темата предполага много дискусия, много размисъл, но като за първи път мисля, че е абсолютно достатъчно. Всъщност сложих си няколко точки, по които исках така да маркирам темата, така че да бъде максимално полезна, да не бъде протяжна, да не бъде твърде тежка. Ще вкарам и малко от личната си история, но накрая и помежду слайдовете. Ще започна с това какво се случва по време на загуба. По-голямата част от вас, всъщност всичките, не по-голямата част, сте преминали поне през една такава загуба. Аз видях статистиката, като това означава, че този реален опит съвсем по различен начин променя гледната точка. Позволявам си да го кажа, защото аз самата, преди да започна да губя свои близки, въпреки че съм загубила приятел още в детските си години, така преосмислих позицията си тогава, когато започнах да губя хора от съвсем близкия ми кръг, въпреки че бях така в доста осъзната възраст.
Другото нещо, върху което съм се фокусирала, е как влияе върху тялото и психиката ни и колко време може да продължи този цикъл, въпреки че има доста противоречиви данни за това. Аз имам конкретна позиция и конкретно виждане на база на това, което съм видяла, че се е случило не само с мен, а и с всички случаи, които съм изследвала. Разбира се, вкарала съм и темата кога е време да се потърси помощ, защото много често ние не търсиме помощ. Едва тогава, когато вече има някаква психосоматика или нещо, което се отразява конкретно на физическото ни здраве. Много рядко разпознаваме това, което се случва с настроението ни, с начина, по който се чувстваме, като нещо достатъчно сериозно, така че да отидем на специалист. За щастие в последните години се говори доста повече, така че, как да кажа, вече не е толкова стигматизирано да се потърси специалист. И накрая ще споделя с вас една комбинация от терапевтични практики, не само тези, които са насочени към психичното здраве и тези, които минават през тялото, така че да може човек да се справи с една подобна предизвикателна житейска ситуация. Така, само секунда. Всъщност няма да разглеждам всички аспекти на загубата, защото той има много интересни истории, има много интересни от моя гледна точка, разбира се, от изследователска гледна точка, и философски, духовни аспекти, социологически, ако щете, и културални различия. Включително когато разглеждах в чисто исторически план, мога да кажа, че има ритуали, които са запазени от древността до ден днешен и част от тях се разпростират почти във всички култури, което е изключително интересно. Обаче това, което според мен е най-стряскащото в цялата ситуация, свързана с темата, е, че от тема, която е била съвсем нормално приемана, да, опаквачките датират от Египет или по-рано, точно така. Това е една от традициите. Между другото, оказва се, че в България все още в някои от районите има опаквачки, включително и в Гърция. Но и аз не знам как в нашия район културалните различия започнаха да се включват с големи стигми. Имаме доста филтри по темата за загубите. И всъщност това е една от темите, по които хората не искат да говорят, особено когато става въпрос за техните лични истории. Много се извинявам. Като всъщност публично много малко хора си позволяват да говорят за това, когато загубят близък. Обикновено това са хора, които включват в публичния си образ и тази история. И така все още има стигма и върху тази тема. Това, което обаче аз осъзнах, честно казано, така в пълната му сила, е, че смъртта наистина е толкова важна, колкото е раждането. Чувала съм го хиляди пъти и чак когато преминах през личния си опит, разбрах колко е важна, колко е важно да се говори, колко важно е да се преживее по достатъчно дълбок начин, така че да бъдат намалени потенциалите на тези емоции, през които се преминава по време на този процес. Между другото, бях изненадана, че още преди 60 000 години част от погребалните обичаи са били същите, каквито и до днес. Например, хората са били погребвани по същия начин с цветя, както и в момента. Така че наистина голяма част от тези обичаи, аз си мисля, че чисто в духовен аспект имат своя дълбок смисъл, който някъде ние сме изгубили във времето. Не знам какъв е, нямам представа, не съм се задълбочавала чак толкова по темата, но си мисля, че ние някъде сме изгубили това знание, защо се прави точно по този начин. Естествено, смъртта е една доста експлоатирана тема в всичките видове изкуства. Въпреки че не съм съгласна на 100% с този цитат, който съм сложила на Елиф Шафак,
бих казала, че това е един от начините, които позволяват на хората да обърнат внимание на темата, да отворят пространство за нея, да не я неглижират съвсем, защото в крайна сметка това, което се случва към днешна дата, обърнете внимание, когато има, особено в социалните мрежи, има възможност да се видят повече хора, които изразяват така своите съболезнования. Едно от най-често срещаните неща, които казваме, е бъди силен. И аз си мислех, че да бъдеш силен е едно от нещата, които биха помогнали в тази ситуация, както е в бизнеса. В бизнеса да бъдеш силен, да си този, който определя правилата, определя посоката, да имаш достатъчно енергия, е нещо, което всъщност ни гарантира по-добри резултати. Оказва се, че в подобни житейски ситуации бъди силен е едно от най-големите слабости, които за съжаление и на мене ми се наложи да разбера, че не работи. Другото нещо, което смятам, че също е така извън нормата на това, което хората не разбират всъщност какво казват и че наистина не подкрепят този, към който го отправяте, винаги ще ви закриля. Какво значение има за човека в момента, ако той е изгубил свой близък и какво точно му носи като подкрепа едно подобно пожелание. Или душата му си у дома. Онези, които са настроени към духовни практики, си позволяват много често да казват, че душата се е прибрала. Независимо каква болка изпитва в момента човека, реално това не е кой знае каква подкрепа и честно казано, аз ако съм бих посъветвала една голяма част от хората да не публикуват подобни неща в социалните мрежи, освен ако не са с сравнително близък кръг от свои близки и особено ако могат да понесат това, което ще им бъде казано. Ако не могат да го понесат, по-добре да не го четат, защото това може да нанесе още по-големи вреди в целият този процес. В интерес на истината, допълнителният ресърч, който направих с хора, които са на по-напреднала възраст и които са загубили родителите си в напреднала възраст, например след 70, 80, 90 години дори родителите. Това, което споделиха и всичките до един казаха, времето прекарано с любимите ни никога не ни е достатъчно. Независимо на колко години губиш майка си, това винаги е голяма загуба. Независимо на колко години губиш баща си, това винаги е голяма загуба. Така че загубата в интерес на истината си е загуба, независимо на колко години и колко време сме имали с близките си. Един от базовите всички психолози, които се включиха тук, понеже има и не психолози, затова ще има и слайдове, които са специално предназначени за тях. Тази поредица, няколко от следващите за вас, всъщност страха от смъртта е един от най-базовите. Въпреки че една голяма част от историите и приказките, аз самата си спомних, когато започнах да изследвам темата, че имаше истории и приказки, които са ми били любими по време на детството. Въпреки всичко, детската ми глава никога не е допускала, че е възможно да започна да губя някой от най-близките си, докато не ми се случи в много концентриран вариант. Разбира се, това вкарва едни архетипни образи и според вас дали можем да бъдем предварително подготвени за първата си среща със смъртта? Дори с приказки, филмчета, истории. Не мисля. Докато не ти се случи, не може да си подготвен. Дори да се подготвяш предварително, че човека в даден момент може да си тръгне заради конкретна болест, например. В момента, в който се случи, реалността те удря е много по-различно това, което си представяш и за което си мислиш, че точно си подготвен, не си подготвен. Лично мнение, усещане по темата. Добре. Другите, какво мислите? Можеш ли да бъдеш подготвен? Абсолютно подкрепям Нелка в това, защото нямаме алгоритъм, нямаме схема в главата как сега какво да правя, нали? Сега как да се справя, действие първо, действие второ, кога ще приключи всичко това, кога ще се справя с мъката.
Това е съвсем... Ще мога ли да се справя дори? Защото това също стои като въпрос. Мога ли изобщо? Да. Защото аз съм си задавал същия въпрос. Ще мога ли да се справя с това, което... Понякога толкова е загубата, тя всяка загуба си има и отделен смисъл, отделно значение, но е като бездна. Особено когато майка загубих, беше като огромна бездна. Нямаше нещо или някой или включително детето ми, примерно, който да може да запълни. Това е едно пространство, което се отваря и край. В интерес на истината, абсолютно съпреживявам всичките думи, които казахте, защото не само, че съм ги преживяла, ми съм ги чувала и от останалите, с които съм говорила и съм работила. Дори в случаите, в които предварително знаем, че ще се случи, например на продължително боледуване или дори тогава, когато човек е на възраст, когато това се случи, както казваш, Диди, отваря се една огромна бездна, която не знаеш с какво да запълниш. И тя в интерес наистина да се запълва с един такъв вихър от емоции, който много често не можем въобще да управляваме, той управлява нас. Наистина, този страх от смъртта, няма да влизам в детайли, обаче това, което ми прави в последните няколко години е, че някак си все повече избягваме тая тема и тя рефлектира включително и в подобни неща, като не само множеството паникатаки, които се появяват и сред по-младите, но рефлектират до някакви крайности, в които си позволяваме дори да не спазваме ритуалите, които са отредени в църковните традиции. Ми прави все повече впечатление, че една голяма част от хората не могат да се справят с мъката дори с подобни неща. Да извършат тези ритуали така, че те самите да се успокоят, че нещата най-малкото в чисто духовен аспект биха могли да бъдат така както са. Въпреки че кой би могъл да ни каже това правилно или не е правилно. Макар че ако се прави от векове, би следвало да бъде в правилната посока. Поне така си мисля. Така че този страх от смъртта можем да го преодолеем само ако не се правим, че не съществува, защото много често се правим, че това нас не ни засяга. Тая тема ни е далечна, тя не ни интересува, не е в нашия обхват. И в крайна сметка, когато не е в нашата къща, няма никакво значение, нали? Изказваме съболезнования и до там. С бъди силен. В нашата култура, не само между другото, забелязах, че се случва и на Балканите тая тенденция с бъди силен, която сме поприхванали може би от западните култури, от бизнес модела. Но и това, което се случи реално с личния ми опит и с няколко много тежки случаи, които наблюдавах как точно се развиха, забелязах, че хората започват да си мислят, че това е заразно. Тоест, понеже не знаят как да се държат чисто емоционално към този, който преминава през загуба, особено ако тя е голяма, ако тя е свързана с някаква по-голяма трагедия, дори не знаят как да изразят подкрепата си. И много често така отварят едно голямо пространство, в което се държат така, че все едно нищо не се е случило и абсолютно заразно. Че едно от нещата, които изключително много им тежи е това, че хората спират да се държат с тях нормално, спират да ги питат как са, спират да им се обадят така просто за да ги чуят. Просто защото не знаят как вече да се държат след тази житейска ситуация. Тези 5 етапа на скръбта, които са така толкова дъвкани в пространството, това, което мога да кажа е, че виждам, че така си се разместват при всеки един от хората.
И така по интересен начин някой път изкачат, променят се и като продължителност, така че нито продължителността им може да бъде гарантирана, нито последователността, и при всеки е абсолютно различно, при всеки случай е абсолютно различно. Като разбира се, това, което е много характерно, че е възможно, особено когато има продължително заболяване, да има така една предварителна траурна реакция. Една такава предварителна реакция на гняв, на яд за това, което се случва, без дори самите ние да осъзнаваме, че това нещо се случва. И разбира се, си мислиме, че всичко е в нашите ръце, че можем да направим всичко възможно, така че този човек да оцелее. Между другото, това нещо е възможно да се превърне в изключително сериозна гневна реакция, която да продължи доста така дълъг период от време. Особено когато сме били много близки с човека, който сме изгубили, и респективно пък много така усилия сме вложили, за да го спасим. Това, което обаче аз разбрах от моя собствен опит, включително и това, което виждам при другите, които са преминали през загуба, е, че въпреки усилията, ние не решаваме кой кога ще си тръгне. За съжаление, това, което виждаме, че и лекарите не са всесилни, и има ситуации, в които просто живота се изплъзва от ръцете ни много бързо. Така, в единия миг човек е пред нас, следващия момент той си е тръгнал. И дори не разбираме как точно се е случило. Така че тези закони на това кой кога ще дойде на тази земя и кога ще си тръгне, за съжаление не са под нашата воля, не са и под нашите усилия. Това беше един от най-тежките уроци, всъщност, който разбрах и който изключително много ми помогна в това да приема и да преодолея това, което се случи. Сега, един от най-тежките етапи, според мен, за хората в един момент, след като преминат тези първоначалните на отричане, изолация, гняв и договаряне, тъгата и депресията, защото има хора, които като влезнат там въобще не излизат, с години не излизат. Включително нямат енергия за това да се зарадват на абсолютно нищо, включително и когато имат внуци, деца и така нататък. Като това една от всъщност причините, защото са се опитали да потиснат емоциите, които са по време на тази траурна реакция. Когато потискаш нещо, да, Тошко. Да, исках тук да се включа още, когато говореше по време на гнева. В психотерапията има един ключов конфликт, дали сме открити, т.е. дали сме насочени към това да бъдем честни и да изразяваме себе си навън или навътре. И много често гнева, когато не можем да го изразим навън, и при нас имаме повече склонност да интернализираме, да насочваме навътре, да сме учтиви, забраняваме си да се изразяваме навън, гнева се интернализира. И според мен това е доста така добра основа да останем много по-дълго в различните фази, включително на фазата тъга и депресия. Да. Защото ако интернализираш този гняв, насочиш го към себе си под формата на обвинение, вина, срам и така нататък, то наистина могат да станат депресията като механизъм за справяне може с тези чувства, които са много силни. Депресията все пак до някаква степен ги държи в граница, която е приемлива и стават спътници за цял живот. Да, точно така. Между другото, според мен няма никакво значение дали го насочваме навътре или навън като гняв, особено когато не го изразяваме по подходящия начин. Защото много често, когато... Ще дам един пример, който всичките знаеме. Фондация Даная, тази майка, която изгуби детето си в Пирогов по толкова трагично стечение на обстоятелствата, предполагам, че всички сте чували
за този случай, затова го давам като пример. Това, което всъщност направи тя, нямаше около нея някой да я посъветва да не хаби толкова енергията си навън, да разрешава проблемите на целия свят, да мисли, че може да предотврати подобни трагични инциденти и да променя системата, вместо да се погрижи за себе си. И в интерес на истината, това, което този гняв, който е насочен към цялата система, в един момент той действа саморазрушително. Аз малко по-късно съм вкарала като информация, но всичкото това, което правим в подобен момент, той изтегля цялата ни енергия. Особено когато не го изразявам по подходящ начин. Когато се фокусираме върху това, кой е виновен, как точно се е случило и така нататък, вместо да се опитаме да осъзнаем ситуацията и да я приемем. Разбира се, това е изключително трудно. Знам колко е трудно за всеки един, ама да преминем към следващите слайдове. Колко време може да продължи този цикъл? Този цикъл може да продължи от минимум година до безкрайно, според мен. Има хора, които аз съм виждала, включително от най-близкият ми кръг, които до края на живота си носят болката от загубата на много близки. Включително моята баба до края на своя живот не беше успяла да преодолее загубата на 19 годишния брат, който беше заминал по трагични обстоятелства. Тоест, опита ми показва, че при оптимална програма наистина е възможно да се възстановиме от минимум 1 до 2 години. Но това е при оптимална програма. Тогава, когато човек има желание, тогава, когато намира енергия, тогава, когато работи с специалист, защото едно от нещата, които всъщност разбраха, че е изключително трудно да се справиш сам, включително и с приятели, независимо, че имаш около себе си даже приятели-терапевти, много често не можем да се справим сами, освен ако не отидем при терапевт. Също така разбрах, че ако се опитваме да преодолеем скръбта твърде бързо, много често я капсулираме. Скръбта има нужда от време, тя има нужда от осмислене, тя има нужда от това да бъде изкарана тази емоция, осмислена, отново превъртяна и така нататък, така че да има достатъчно време това да се случи. И забелязвам, включително и в най-близкия си кръг, включително и много колеги се опитват бързо да се върнат на работа. Аз допуснах същата грешка тогава, когато загубих баща ми. И се случиха неща, които след малко ще разкажа, наистина от по-скоро изследователска гледна точка. И наистина скръбта има нужда да бъде изразена не през главата, не през логиката, а през сърцето. В крайна сметка, когато преработвам през логиката, и това мъжете много често допускат тая грешка от това, което забелязвам, много по-лесно капсулираме дълбоко в себе си и скриваме все едно, това никога не се е случвало. Не искаме да се сещаме и колкото по-бързо го забравяме, толкова по-добре. И разбира се, след това започва да изплува през различни други проблеми. Защото трябва да си силен, точно така, това е прието. Особено при мъжете, включително и при жените, които са на високи бизнес позиции. Кой би искал да се представи като слаб? Реално, аз самата някои от нещата не би ги казала публично пред толкова много хора, тъй като реално това би попречило на публичния ми образ. Не сега, а преди 3 години, примерно, преди 5 години. Към днешна дата позицията ми е съвсем различна. И всъщност това, което ми прави впечатление е, че понякога скръбта може да бъде толкова притегателна за тия хора, които влизат в този процес, че може да ни засамучи като тайфун буквално и да ни остави в окото си за цял живот. Буквално за цял живот. И защо бягат голяма част от хората? Защото този процес е болезнен. Той трябва да мине през сърцето ни, той не трябва да минава през главата ни. Трябва да си отделиме пространство, трябва да си отделиме време, за да можем да го преживеем. И какво се случва с тая капсулация на болката?
Като цяло, и с това не съм съгласна, което съм сложила тук, но съм го сложила, защото тези автори в общи линии са онези, които са едни от най-четените. Тоест, те отправят послание към света, че трябва да бъдеш силна душа, че трябва да преодоляваш и да имаш белези. Само, че това преодоляване на тази болка не се случва през главата, не се случва през силата, а се случва през любовта и през осмисляне на емоциите, през преживяване на емоциите. Това, което си мисля и от това, което виждам, но си мисля, че ми е необходим много по-дълъг процес на изследване, но ако не сме започнали от 3 до 6 месеца след загубата да я изразяваме и да сме влезнали в някаква такава програма, която сме си направили или специалист ни е направил, със сигурност това ще бъде капсулирано като емоция. И на какво прилича болката? Аз тук ще споделя собствени мисли. Забелязах, че някои изследователи, след като аз ги оформих, имат същото подобно или сходно виждане. Какво се случва с тази болка? Зависи колко време е престояла и зависи колко сме я преработили. От тези две неща зависи в какво ще се превърне. Като едното нещо, в което си мисля, че се превръща, е по подобие на това японско оръжие, което можеш да го хвърлиш и да се върти, да нанесе изключително големи щети в тялото ти. Това, което си представяме, е, че когато много бързо капсулираме тази болка, тя е непреработена и е под формата на желязо и е под формата на подобен инструмент. И когато я оставиме в тялото си тази болка, когато оставиме в душата си, ние не знаем в кой момент ще се задейства това оръжие и къде точно ще нанесе поражение, но така или иначе в един момент това ще се случи. Дали ще е след 5, след 10, след 30 години, няма абсолютно никакво значение. Нашата енергетика, тялото ни, емоциите ни, те са един механизъм, който при всички положения не търпи застой и в един момент ще подбутне това и ще създаде потенциал това оръжие да бъде задействано. Другото е преработена отрова, нека така да го кажем. Ако в един момент сме решили и сме поработили по загубите, ама не сме стигнали до края на процеса, превърнали сме ги в някаква течност, прибрали сме ги в някакви стари колби, които сме ги складирали там, но не сме го докарали до края, защото нямаме време, защото няма кой да ни чака, защото не можем да си оставим чак толкова голямо пространство за скърбение, за преработка на тази реакция. И всъщност се случва нещо подобно, което в един момент също се чупи. Колко бързо ще ни убие, колко бързо ще се прояви като психосоматика, не се знае, при всеки е различно. Това е причината, поради която аз самата започнах да казвам, че съм силен човек. Разбрах, че при подобен процес няма никакво значение колко си силен, няма никакво значение колко бързо си се научил да се изправяш, да се отупваш и да продължаваш. Този процес има необходимост от време. Има даже необходимост от време да постоиш малко на колене на земята, така че да си починеш и да събереш сили, ако мога да кажа чисто метафорично да се изразя. В крайна сметка, тези предизвикателства аз би ги сравнила с една възможност. Ако ме бяхте попитали преди 5 години, може би щях да ви кажа, че това може би е един от най-ужасните начини, най-големи предизвикателства, които могат да бъдат дадени в живота на човека. Да, така е. Но в крайна сметка тая възможност да бъдем поставени на колене и да се чувстваме прекършени ни позволява нещо, което ще пренаредим по съвсем различен начин и след малко ще кажа какво е. Има няколко мита, които съм събрала тук, че те са свързани, включително и ги има при доста хора, между другото, затова така са обобщени в някакви групи. Не са така дефинитивен списък, избрала съм така най-често срещаните. Но мит номер 1 е, че ако не сме там, докато умира любимия ни, не означава,
че сме добър човек, че не сме го подкрепили. И много хора си мислят, че така са пропуснали този момент, въпреки че няма никакво значение. Ако се случи пред вас, усещането ще е също толкова ужасяващо, колкото и ако сте извън стаята. Тук искам да кажа, че има доста изследвания, между другото, включително медицински, в които даже докторите казват, че душите и хората си заминават по-лесно, когато близките им не са в стаята. Дори когато самите ние се разделяме чисто емоционално и духовно с тях. Малко по-късно ще разкажа една лична история за това какво означава духовно да се разделиш и да върнеш контрол в ръцете на този, който си заминава. Защото понякога ние се опитваме да държиме този контрол, независимо, че всъщност той нищо не прави, освен да мъчи близките, които са тръгнали да си ходят. Всъщност, втория мит е, че можем да направим всичко, за да задържиме живота на човек. Това го споменах няколко пъти, ами ние не сме всесилни. Лекарите не са всесилни и има ситуации, в които просто така се объркват нещата, че човек в момента е тук, а утре вече го няма. Другия е, че трябва да си забраниме да чувстваме. Особено когато виждаме, че някой се заминава, не трябва да показваме емоции пред него, за да не го натоварваме. Разбира се, това е пак оная същата порочна практика, в която ние си забраняваме да чувстваме. Между другото, понеже аз с Дитката го обсъдих пред няколко дни, аз самата в цялата си глупост направих нещо подобно с малката си дъщеря и се усетих съвсем наскоро, когато изгубих брат ми и тя беше с мен. И това, което направих без да се усетя, е, че казах да не плаче, да не се притеснява, че Войче е добре. Тоест аз без да искам в момента и забраних тя да тъгува. Което моментално със сигурност означава много повече работа, много по-дълга работа и в крайна сметка ние сме хора. Трябва да изразяваме тези емоции, понякога обаче не знаем как това да се случи. Мит номер 4 е стая моя любима позитивност, в която се залява в последните, не знам, може би 10-15 години, тая фалшива позитивност, която прокламира, че ние постоянно трябва да сме позитивни, независимо какво се случва, включително и когато умира наш близък. В крайна сметка, това няма никакво значение за това дали сме позитивни или не сме позитивни, няма да можем да задържиме човека. Да, трябва да внимаваме как изразяваме емоциите си, за да не го натваряме, но в крайна сметка е по-добре да изразим някакви емоции, отколкото никакви такива. Мит номер 6. Болката ще си отиде бързо, ако я игнорирам. Това е много типично за мъжете, това е много типично и за жените, които работят. Много често се случва така, че ние си забраняваме да чувстваме. Сцена от тая емоция не съществува. Когато обаче си забраниме някакви емоции, ние спираме целия си арсенал от такива. И положителни, и негативни, така че болката няма да си замине, тя ще се капсулира и ще се появи под нещо, което със сигурност няма да ни хареса в последствие. Мит номер 7, понеже част от хората се притесняват за това, че не могат да плачат. Това не означава, че не скърбят, защото има ситуации, в които човек просто му е необходимо малко повече време, за да може да осмисли и да преработи тази емоция. И в крайна сметка, да, процеса на това да заплачеш има лечебен ефект, но това не означава, че не скърбиш. Може да е съвсем различен индикатор за това, че блокираш процеса. Процесът на скърбене продължава 1 година. Не знам защо е така разпространен този мит. Между другото, не знам дали някой от вас е правил родови проучвания. Преди така, може би около 100 повече години, в България все още, когато са били църковните бракове, много често тогава си заминавали жените и мъжете и особено когато са имали вече деца, са бързали да бъдат задумени втори път. Наистина се е смятало, че процесът на траур продължава 1 година и ако трябва да сключат брак
преди една година трябва да искат разрешението на църквата. Така че и църковно е имало някакъв подобен лимит за това, че процеса на скърбене продължава толкова. Въобще не е дефинитивно, както вече няколко пъти споменахме, абсолютно различно е за всеки. Ако продължа живота си, ще забравя за скръбта. Това е много характерно за мъжете. То е много често свързано с това, когато изгубят брачния си партньор. Аз самата съм срещала много такива случаи, в които толкова бързо продължават живота си, включително толкова бързо сключват втори брак, дори на година и малко. Но наистина това не означава, че човек, е забравил скръбта, по-скоро по-бързо е приел, че живота продължава, по-бързо е преминал на следващ етап. Естествено има възможността да е затворил тази скръб, да не я е преживял както трябва, но това в крайна сметка, тази лоялност наистина има тая функция и в фамилните и констелации много се говори за нея, включително и за лоялността към тия, които са били преди нас. Как влияе върху тялото и психиката ни? Всъщност, наистина, аз считам, че една от най-големите грешки, които можем да допуснем, е да се направим, че сме толкова силни, да си капсулираме болката, да не си позволиме да я преживеем, да не си отделиме време. Включително много често срещам хора, които са загубили брачния си партньор, които казват: аз се върнах още на следващата седмица на работа, защото не мога да понеса да стоя сам вкъщи. И наистина много често се случва, включително в бизнеса много често е прието да не се дава толеранс, кой знае какъв, на хората, които преминават през подобен процес. Второто е, че ще се справим сами. Не, никога не се справяме сами. Справяме се с помощта на семейството и много често се справяме с помощта на специалисти и с помощта на така близкия ни кръг, а понякога помощ получаваме дори по неочакван начин от хора, които така са се докоснали под някаква форма до нас. Така че всяка помощ е добре дошла в този процес и не би трябвало да бъде блокирана. Но едно от нещата, които аз самата смятам, че трябва да се промени под някаква форма, е, че ако я прибереме тая болка, ако я скриеме, защото така е прието, тя много бързо ще изчезне, тя много бързо ще бъде преработена. В крайна сметка, наистина не е толкова прието хората да страдат толкова дълго, не е толкова прието хората да бъдат толкова дълго в траурна реакция. Смята се, че не е нормално и определено хората започват да се чувстват некомфортно около хора, които страдат много дълго време за близките си. Друго нещо, което ни блокира, е тогава, когато се притесняваме за някой от близкия си кръг, за деца, за родители, включително когато е починал баща, майка. Много често се свързваме с другия ни родител по един доста нездравословен начин и се притесняваме да изразяваме тази болка и така си я блокираме взаимно, между другото. Много често срещан случай е това. И в крайна сметка, наистина, когато слагаме тези филтри, които блокират емоциите ни, да се съсредоточим върху другите, забравяме, че трябва да се погрижим най-вече за себе си. В крайна сметка, преди да се погрижим за който и да било, дали за родител, дали за деца или за някой близък, първо трябва да сме се погрижили за себе си, да имаме достатъчен ресурс, нещо, което много често забравяме, между другото, и много често се дава нездравословен пример в нашето общество за подобно нещо. Че трябва, докато си припаднал, особено майките, бабите, задължително, те нямат никакво право на почивка, нямат никакво право на това дълго време да не се чувстват добре. В крайна сметка, когато я капсулираме тая болка, ние можем да си отключиме след това по всякакви начини, независимо дали става въпрос за цвят, мирис, някакъв спомен.
нещо, което да ни отключи по неподозиран начин, включително след много години. Така че е хубаво да се говори за това, че всяка неизразена емоция в крайна сметка ще започне да ни влияе. Независимо дали го осъзнаваме или не, ще ни влияе за това как виждаме себе си, как реагираме на стреса, ще имаме изключително лимитиран капацитет, респективно на цялостното ни физическо и психическо състояние и най-вече ще повлияе на взаимоотношенията ни с останалите. Много често тогава започват кризите, особено в семейството, защото или с близките ни партньори, защото не можем да преодолеем тази загуба. Та къде смятате, че се складира болката от загубата в тялото? Има доста писани неща, ще ми е интересно да чуя и вашето мнение. Но винаги има психосоматика. Между другото има доста изследвания. Аз съм изкарала едно от тях, но това, което смятам обаче, е, че наистина има различни вариации. Но винаги има психосоматика. Може да е през главата, може да е през кръста, може да е през стомаха, може да започне да ни боли сърцето, т.е. да усещаме някаква странна тежест в областта на гърдите и така нататък. Т.е. всичките тези психосоматични болки биха могли наистина да започнат да се появяват много бързо. И за съжаление много често лекарите не ги разпознават като психосоматика. Има така някакво плахо усещане, въпреки че се говори така доста в последните години, когато не се открива физиологична причина да кажат да отиди при терапевт. Нали, не, защото има хора, които с години не може да се открие какво точно се случва и се влачат по изследвания, за да разберат откъде точно се е появила тая болка. Защото тя е показана по един такъв начин, в който няма топлина, няма емоция, всичко е равно. И това е много характерно за депресивните състояния. Между другото, в последните години много се преподава и предава тия митове, че ама депресията е болест. Депресията е защитен механизъм, реално. Депресията ни позволява ние да преминем през всякакви предизвикателства, особено когато има промяна във времето, например есенно време. Когато не си доспиваме достатъчно, когато нямаме енергия, когато преминаваме през тежък житейски период, тялото ни подава сигнал и превключва през един такъв режим, в който да пести батериите, които ще са му необходими за последващ етап. Разбира се, не трябва да се допуска тази депресия да се превърне в така генерализирано депресивно разстройство. До тогава може да се счита, че депресията може да се оправи с един такъв режим, който, за съжаление, голяма част от хората отричат и включително не са склонни да пробват. Ама за това след малко. Тошко, искаш нещо да кажеш ли? Всъщност, че се съгласявам с това, което кажеш, нямах намерение да се казваш, нямах намерение да се включвам. Има една много хубава книга The Depression Delusion. Да. Там научно са събрани хиляди всъщност статии и проучвания, че депресията не е заболяване на мозъка. Серотонинната хипотеза отхвърлена. Депресията е форма и поведение, както и ти каза. Тя е механизъм. Нещо, което учим много рано. Може като бебета, ние се научаваме да се депресираме, за да се и да плачем, за да ни се удовлетворят нужди. Да. Това са емоциите. Това, което се вижда е, че в крайна сметка онези, които са свързани с травмната реакция и с загубата, те са голяма част от тях свързани с по-тъмния спектър и липсата на топли емоции в цялата ситуация. И това е абсолютно нормално, защото в крайна сметка, когато преминат бурните реакции, особено в началото, когато изгубиме някой, след това идва онова плато, в което нямаме енергия и трябва да си я набавим от някъде.
И всъщност едно от нещата, които хората правят като грешка е да смятат, че когато се самоизолират или започнат да пият лекарства, това нещо ще се оправи. И за съжаление влизат в една голяма част спирала с пиене на хапчета с години, включително и болкоуспокоителни, които не помагат и не разрешават този проблем, а го задълбочават. Трябва да си позволиме да извървиме този дълъг път. В крайна сметка, първо трябва да го осъзнаем, да ни мине през главата, но не може само през главата. Трябва и да го преживеем, да си позволиме да го преживеем, да не го блокираме. Знам, че звучи страшно и със сигурност тези емоции, които изпитваме, те изглеждат страшни. В крайна сметка обаче трябва да ги пуснем да минат през сърцето и не на последно място да минат през гърлената ни чакра, да бъдат изразени. Аз се шегувам с разни колеги, на които им казвам, ама то и църквата е терапевтирала, защото изповедта час има подобен елемент. Така че в крайна сметка трябва да бъде изразено независимо по какъв начин. Дали човек ще избере да отиде да се изповяда при свещеник или да си поговори с свещеник, дали ще избере терапевт или ще избере приятел. Разбира се, според мен най-бързо би се случило с терапевта на подходящия терапевт, въпреки че това не е гаранция. Та кога е време да се потърси помощ? Според мен е винаги по всяко време на процеса. Може би първите 2 седмици е по-трудно за работа, но въпреки всичко, ако се потърси помощ още от самото начало, хората могат да бъдат подкрепени, да знаят, че не са сами в този процес, въпреки че трябва да си намерят подходящите терапевти за това. И сега тук отварям една скоба. Необходимо ли е добрите терапевти да са преминали през подобен процес, за да знаят какво е да изгубиш близък, за да бъдат добри терапевти? Аз ще отговоря с въпрос. Необходимо ли е да си алкохолик, за да помагаш на някой с алкохолна зависимост? Разбира се, че има и много важен принцип на това да разбираш болката на другия, да можеш емпатийно и поради липса на точен превод състрадателно към пешената да се свържеш с другия като човешко същество, но мисля, че всеки има болка, през която може да се свържи. Така че не е необходимо, но разбира се, някой, който е преминал през това, много по-бързо би се свързал, може би. Въпреки, че има една въпросителна според особеностите на нашия пазар, това може да бъде плюс, може да бъде и огромен минус, особено когато не си преработил собствените си емоции. Е възможно да навредиш на човек. Така че това е нещо, което е хубаво, нали, да се знае. Сега, съгласна съм с тебе, да, не трябва да си алкохолик, за да работиш с подобни зависимости, както и не трябва да си преминал през загуба, за да можеш да бъдеш полезен на някой. Това, което обаче наистина смятам, че изключително много помага, е всичките подобни, всъщност всичките терапевтични школи, които са свързани с това да помагат на семейство, на хора в кризи, особено в такива дълбоки, сериозни, каквито са загубите, би следвало да имат натрупан достатъчно емоционален и психически опит и потенциал. Според мен това със сигурност е по-сериозното изискване, което би могло да бъде в много по-голяма полза на онези, които имат необходимост от помощ. Защото ние нямаме в България рамка и това е хубаво да се знае. И основната посока е
човек да си намери терапевт според собственото си усещане, дали има химия между човека и между него, но това не означава, че може да му бъде полезно от чисто терапевтична гледна точка. И ако види, че не се получава, по-добре да смени. Да. Добре. Какви терапевтични практики могат да бъдат от полза? Аз споменах в началото, че всъщност тези терапевтични практики според мен не са насочени само към душата, а и към тялото. Работи се много по-лесно, когато има комбинация от двете. Първо, защото тогава, когато говорим за загубите, този процес изключително много дърпа от нашата жизнена енергия. Той до такава степен я издърпва, че ние много често нямаме сили за нищо друго, за дълъг период от време, така че задължително първото нещо е да се погрижиме за тялото си, а след малко повече за това. И естествено да се погрижиме за душата си. Не можем да я оставиме да я спреме на пауза и да очакваме, че нещо ще се случи, ще се събудиме след една година и нещата ще се разрешили. Но за да може да се случи това нещо, трябва да си освободиме енергия, така че да може да отворим това пространство за тази грижа. Тоест трябва да започнем да я преработваме тая болка, за да можем да си отворим това пространство. По моите виждания, много по-лесно се влиза през тялото, отколкото през сърцето и душата. Има много по-устойчиви, защити, психиката, така че да не ни пуска толкова лесно и може би природата съвсем умишлено така го е измислила, разбира се, за да влизаме толкова лесно в психиката и в душата на човек. Така че много по-лесно в този случай да започнем с тялото. Терапевтични пространства за тялото, между другото някои са комбинирани, влияят и на двете, но съвсем умишлено съм ги оставила или в едната, или в другата група и ще обясня защо. Нека да започнем с тялото, да си оставим пространство. Много хора не си оставят такова пространство, включително и близките не знаят колко пространство да оставят на онези, които са претърпяли някаква загуба. Много често започват да се грижат, като звънят денонощно, като се опитват постоянно да се срещат с човека, който е преминал през подобна загуба. Истината е, че това доизчерпва и без това малкия му психически ресурс, който има да се справи с тази конкретна ситуация. Така че трябва да има някакво пространство, което, разбира се, не много хора осъзнават. И нещо, което според мен е непосилно за голяма част от хората, да се ограничи активното общуване за някакъв период от време. В крайна сметка, активното общуване наистина е много голям, изисква много голям ресурс от време, така че и енергия, така че е хубаво, ако е възможно, хората за известен период от време, когато се събират, да намалят хората, с които общуват. Въпреки че това, което ми прави впечатление, че има хора, които правят точно обратното. За да забравят, се хвърлят в активно общуване в социалните мрежи, постоянно публикуват, говорят, постоянно се чуват с приятели, излизат. И наистина това, което се случва е, че в един момент пренасочват вниманието си, издърпват енергията си, не могат да се справят с тази болка, която трябва да преживеят сами в тишина. Между другото, наистина, аз смятам, че социалните мрежи са голям бич в това отношение и ако аз имам някакви, съвети по-съществени, едно от нещата ще са хората да си спрат социалните мрежи за известен период от време и да влизат там само, примерно, по изключение, докато не се усетят достатъчно силни и преминали през този процес на загубата. Защото социалните мрежи взимат много от енергията ни, претоварват ни с информация, ставаме по-уморени, по-изтощени, попиваме много от емоциите на хората, част от тях имат трагедии, абсолютно излишно ги, така да се каже, ги засмукваме.
и без това, как да кажа, ограничения си капацитет в подобна ситуация. Другата голяма грешка, която аз самата между другото допуснах, е да се преизтощя с работа. Тоест много бързо се върнах на работа единия път, като и аз самата си мислех, че работата ще ме излекува. И се хвърлих в толкова много проекти, че в първата една година, след която изгубих баща ми, смятах, че това ще ми бъде нещо, което ще ме спаси. И всъщност едно от нещата, които се случват, е, че в един момент падате от преумора, ама не само физическа, ами и психическа такава, защото наистина нямате този ресурс да се справите. Затова в следващата една година след загубата, това, което човек трябва да си наложи волево, е режим на почивка и на работа, така че да не се преизтощава. Започна ли да се преизтощава, голяма е вероятността да влезе в депресия, да капсулира болката или в един момент да изгърми с бърнаут. Няма никакво значение. Наистина ще стигне до изтощение, което няма да го хване чак толкова бързо и на време. Едно от нещата, които хората така понякога ме репликират, ама нашите баби и дядовци как са се справили? Ами те са имали нещо, което няколко предимства са имали, ама основното им предимство е, че са били близо до природата, близо до пръста, нещо, което им е разреждало, разреждало им е тая мъка в пръста. Нещо, което вече има доказано лечебен ефект. Те са работили на полето, така че ние в момента не работиме на полето, далече сме от природата, много често сме в статични пози, не си доспиваме, респективно не си оставаме и време да почиваме. Тая батерия трябва да бъде заредена, а ние не я зареждаме. Другото нещо, което смятам, че трябва да се случи, е да се ограничат новините. Защото нашите новини изобилстват така от негативни неща, които един човек в травма реакция просто ще си запълни пространството вътре в себе си, което ще прилепи всичките негативни новини, които идват в нюсфида. Така че едно от неща. Знам, че е трудно за изпълнение, гледам, че е трудно при всичките ми клиенти, между другото е трудно, включително и тези, които са преминавали през някакви програми за бърнаут. Това е едно от най-неизпълнимите неща. Да ограничат социалните мрежи, да ограничат негативните новини. Направо ми се струва нещо като непосилно като задача. Третото по сила е храната. Между другото, аз съм щастлива за това, че започна да се говори, че храната наистина е едно от малкото средства, с които можем да повлияем пряко на това как работи мозъка ни, защото той има необходимост от изключително много енергия. Значи, представете си, че не се храните достатъчно или не се храните с достатъчно качествена храна, нещо, което ще накара мозъка ви да функционира. Няма да влизам в детайли. Има вече достатъчно книги, има статии по този въпрос, има и все повече специалисти започват да се обръщат по тая тема. Наистина с малка промяна в режима на хранене биха могли да се набавят изключително много ресурси, които да ни помогнат да се справим, включително с тъгата, защото организма ни е така направен, че той има собствени сили и ресурс да се справи с абсолютно всичко. Стига да не му издърпваме цялата енергия, която му е необходима за това. Така че когато се храниме по подходящ начин, в организма ни постъпва достатъчно енергия, която се преработва и естествено оттам имаме достатъчно енергия да функционираме правилно. Така, тая близост с природата звучи като клише, обаче негативните иони в планината изключително влияят на нашето здраве. Има достатъчно изследвания в тая посока. Така че няма да влизам в тях, но наистина в един терапевтичен процес, когато се възстановява човек от загуба, е хубаво да има достатъчно време в природата. Друго нещо, което не се говори много често, е водата. Значи ние в България сме толкова благодетелствани в тая посока
имаме достатъчно и солени и минерални води, които наистина издърпват цялото това напрежение, което се създава в тялото като потенциали. И между другото, тук отварям една скоба. Нещо, което със сигурност съм видяла, че работи през годините, не само върху мене, и върху клиенти, близки и така нататък. Когато нямате време да ходите на минерални басейни или на солени, защото той има и солени басейни, или на море, достатъчно е всяка вечер един леген с морска сол. Това е нещо, което издърпва изключително много стреса и работи много при... Това си го признават дори и тези, които имат много големи защити.